Този ден се завръща след рекламите. Време е за икономика. След като през миналата седмица кандидат-президентът на САЩ Доналд Тръмп обяви, че подкрепя криптовалутите, най-вече биткоини, че иска да превърне САЩ в следващата криптостолица. По тази тема, как се отрази изказването на Тръмп и за това колко българи притежават криптовалута. В момента ще говорим с Владислав Драмалиев, експерт по криптовалути, който е на пряката на линия. Здравейте, господин Драмалиев. Здравейте. Кажете ни, как се отрази на цената на биткоин изказването на Доналд Тръмп от миналата седмица на специализирано издание? За първи път чак такава силна подкрепа от страна на Тръмп, който очевидно смени позицията си. Ами, забелязваме, че няма кой знае каква реакция на цената. Поне със сигурност няма положителна реакция. Всичко, което, или почти всичко, което Тръмп каза по време на на лекцията си по време на конференцията в Нашвил, беше очаквано, беше казано и преди. Така че по-скоро той повтори някои от своите твърдения и намерения спрямо криптовалутите, в частност с биткоин. Може би най-интересното беше, че обеща, че ако стане президент, още първият ден ще уволни председателят на комисията по ценните книжа и борсите Гари Генслър, който създава вече продължение на години безкрайни проблеми на криптокомпаниите в САЩ. Но цената не реагира по някакъв, нали, нямаше някакво положително движение, даже по-скоро имаше лек спад след това. По време на първия си мандат Доналд Тръмп не беше чак такъв фен на криптовалутите. В никакъв случай не може да се каже, че имаше такъв тип изказвания, каквито наблюдаваме през последните една-две години. До каква степен според вас това е свързано с факта, че той започна да получава подкрепа в кампанията си, финансова подкрепа през криптоборсата? Ами, според мен той забелязва, че потребителите на криптоактиви в САЩ са така доста нараснали. Има голям брой вече хора, дори и в правителството, които така притежават криптовалути, и че всъщност от хората, които наистина им е писнало да имат проблеми с демократите и конкретно пак с Гари Генслър и липсата на регулации адекватни, по-скоро са готови за промяна и биха искали да гласуват за някой, който ще или потенциално може да въведе тази промяна. И нали, в лицето на Доналд Тръмп. На практика, според мен, Доналд Тръмп е видял в криптообществото просто една група от гласоподаватели. И поради тази причина така би искал да говори неща, които силно се искат точно от тази група, конкретно в САЩ. Разсейват ли се институционалните облаци над криптовалутите, въобще над криптоекономиката с изказването на все пак човек от калибъра на Доналд Тръмп, имайки предвид, че преди месеци станахме свидетели на първите ETF търгуеми фондове с криптовалути, нещо, което се очакваше изключително отдавна, но беше дълго време забранявано. Изглежда, че криптоекономиката бавно започва да си проправя пътя към мейнстрим икономиката. Да, абсолютно. Може би другият така по-популярен вече голям фен на криптоактивите, конкретно биткоин и етер, е Лари Финк на BlackRock. Аз си мисля, че има доста голяма връзка между така рязката промяна на мнението и на двамата, и на Тръмп, и на Лари Финк. Виждат някаква възможност в криптоактивите, в частност в биткоин. Виждаме доста сериозен интерес към биткоин ETF-ите. На практика те се превърнаха в най-успешните ETF-и в историята на всички борсово търгувани фондове, като достигнаха нива от мисля, че 40 милиарда само за няколко месеца, докато предходният рекорд за това се е случил след около няколко години всъщност. Така че да, забелязваме интерес от страна на институционалните инвеститори, въпреки че аз по-скоро не би ги нарекал институционални, а по-скоро акредитирани инвеститори, които имат така достъп до традиционните финансови пазари, потенциално оперират с по-големи суми. Точно този тип инвеститори, наблюдавайки
как се е справил биткоин, как се справили етър и някои други криптовалути през миналите години, но конкретно биткоин, тъй като той имаме по-голяма история от него от 2009 година насам, започва да има интересен и очевидно искат да имат експозиция към този нов клас актив, към тази потенциално голяма възвръщаемост. И са готови да насочат някаква част от портфолиото си към криптоактивите, без да се налага да се грижат за самосъхранението на тези активи, които за много хора, така, особено ако става въпрос за съхранение на големи количества криптовалути, просто не се чувстват достатъчно сигурни или запознати с това какви са най-добрите практики за съхранение на криптоактиви. И борсово-търговните фондове всъщност им предоставят един традиционен, напълно регулиран начин да получите експозиция към тях. Ако разширим ветрилото на анализа, трябва да погледнем към така наречените дребни инвеститори. Преди дни, знаете, излезе изследване в България, което показва, че има над 400 000 българи, които притежават криптовалути, някои от видовете на криптовалути. На практика това означава всеки 16-ти българин. Кажете ни, кога се разшири този интерес на българите? Предполагам, че повечето случаи на по-младите, по-високо образовани българи към криптовалутите, към биткоин инвестициите. За последните няколко години става въпрос или по-скоро говорим за последните няколко месеца, когато цената отново се изкочи сериозно в въздуха? Ами, да, това е процес. Просто криптовалутите, поради факта, че продължават да съществуват, продължават да привличат внимание на база на тяхната цикличност, конкретно на цената, тъй като голяма част от хората всъщност се интересуват от точно покачването на цената. Те забелязват, че кажем, биткоин е бил преди 6-7 месеца, преди една година е бил на доста по-низки нива. След това виждат, че се покачва многократно. Отделно от това, може да говорим и за така, другите криптовалути, освен биткоин, при които покачването и спада, разбира се, на цените може да бъде изключително по-драматичен. И това ги привлича. Всъщност, основната така, привличаща сила за добро или за лошо в света на криптоактивите е желанието за бързо забогатяване. Но пък има и хора, които се интересуват от технологиите и всъщност в България предстои, може би това е като някакъв пример за това, че обществото наистина вече съзрява и има всякакви хора в него, не само хора, които се интересуват от покачването от цената, но хора, които се интересуват и от технологията. И всъщност в България октомври месец предстои първата технологична криптоконференция ETH София, на която ще има страшно много хора, които са разработвали приложения, които са програмисти в тази сфера от години. И в този смисъл има наистина много различни слоеве в обществото, или по-скоро в криптообществото. Със сигурност около 90%, може би 80-90% са хора, които се интересуват от инвестиции, от това в какво могат да инвестират, за да може парите им бързо да се, така, да се умножат. Но има и хора, които най-малко или купаят криптовалути, така, получават пасивен доход посредством криптовалути и хора, които се интересуват от технологиите. Всъщност в България има много хора, които работят за световно известни криптопроекти. И всъщност целта ни е да разберем в последствие кои са тези хора и да може да ги съберем на едно място, за да видим наистина колко хора има в България. Тъй като ако са наистина 420 хиляди в страната, които притежават криптовалути, то това мен лично много ме радва, тъй като доколкото виждаме на международно ниво средният процент от хора, които притежават криптовалути във всички държави по света е около 6.7 или 8%, което означава, че България така в по-челните редици. Каква е имплементация, господин Драмалев, колко дълбоко е имплементиран биткоин в реалната икономика, извън финансовите пазари тук в България? Колко са бизнесите, в които могат да отидат и си платят с биткоин? Да, по-скоро адопцията на биткоин е като актив, с чиято дългосрочна стойност се очаква да се покачва.
не е толкова като средство за разплащания. Имаше, даже наскоро, така, за съжаление го закриха, имаше биткоин бар, където всичко можеше да се купи с биткоин. Има различни бизнеси, не само България, но международни, които могат да се купуват, но просто хората нямат желание да го харчат, особено ако става въпрос за по-сериозни суми, просто поради факта, че предлагането на биткоин е ограничено, ще съществуват само 21 милиона биткоина, като почти 20 милиона са вече налични в обращение. И тази ограниченост, за разлика от почти всеки друг актив, който съществува на света, е нещо уникално за биткоин, нещо, което му предоставя, според мен, му предоставя стойност, или стойността на биткоин произлиза от това, че е силно ограничен, нали, перфектният нееластичен актив. И хората просто не искат да го харчат, по-скоро те искат да го съхраняват дългосрочно, за да могат, нали, да реализират покачвания на цената, някакви печалби от съхранението на този актив. Добре, много ви благодаря. Трябва да приключваме. Владислав Драмалиев, експерт по криптовалути. Да, говорихме да, си за подкрепата на Доналд Тръмп за криптовалутите в предстоящата предизборна кампания. Разбрахте, цената за сега не изскача нагоре на криптовалутата, въпреки това изглежда стабилизирането и остава и че институционалните облаци над нея започват да се разсейват. Сега рязко сменяме темата. Най-голям